Как да защитите личните си граници без да стигате до грубост? Как да вдъхнете уважение към себе си и да не станете агресивни? Това са въпросите. С такава дилема се сблъскваме много често, когато общуваме с хора, които не знаят как да се изразят. Зададоха ни нетактичен въпрос и не ни се иска да бъдем груби, но как да му дадем да се разбере, че е прекрачил границата? Казвам се Мария Ранчинска, аз съм треньор по публично представяне и днес ще говорим точно за това. Да се научим как да запазим стабилността си, твърдостта си, нашето вътрешно ядро, така че поне на първо време да се разбираме без жимруци. Там, където трябва да защитим нашите лични граници, обаче изглежда сякаш има само две възможности. Първата да се преструвам, че нищо не е станало, ще го изтърпя тоя, всичко се реши от само себе си и нищо не правите. Или напротив, обратната ситуация, ще преминете към някаква активна атака, така че тези граници да не бъдат прекрачвани още повече. Сякаш има две възможности, но всъщност има един трети вариант. Днес с вас ще го разберем. Ако не защитим личните си граници, тогава спира да ни уважават. Да. И започва да потъпват тези граници още по-грубо, по-активно, а нашата основна задача с вас днес е да научим как да не размахваме юмруци, дори и словесно, а да създадете това вътрешно чувство на самоуважение на първо място и да направим така, че хората около вас да ви уважават. А тази задача не е лесна и има няколко инструмента за нея. Ще ги анализираме днес, но първо един въпрос. Във вашето обкръжение, във вашата среда, кой предизвиква уважение? Не страх, а уважение. Напишете, моля, в коментари. Гледате го и си мислите, о да, определено е той. Това вероятно е силна личност, която е уверена в себе си. Това вероятно е справедлив човек, който умее да изслушва другите. Това е човек, който позволява да се изкажеш. Човек, с когото ни е спокойно и знае със сигурност, че каквото е казал, ще го направи. Да, тук става въпрос за някаква стабилност, а от друга страна на везните стои страха. И мнозина са объркани. Ама ако ги е страх от мен, значи ще ме уважават. Не, ти просто предизвикаш страх от тях. Уважението е мега ценно нещо и уважението трябва да се заслужи. Въпросът е какво излъчваш, какво показваш, общувайки с други хора, така че да си уважаван или не. В живота, моя живот, имаше един човек, който уважавах ужасно много. Това беше моята учителка по математика. Просто, господи, тя направо се бях влюбила в нея още в ученическите ми години, пък и в математиката. Гледах на нея като на една невероятна фигура, която знае всичко, обясняваше с лекота и сякаш можеше всичко, но тя просто ми предаде любовта към предмета. Тя обаче беше справедлива с нас, често ни пускаше тестчета, показваше къде грешим, показваше ни защо не сме за шестица. Някак си те поглежда и те виждаше като равен. Не като равен, но като достоен човек. Като цяло това беше много интересна химия между учител и ученик, която беше изключително важна. Спечелването на нейната благосклонност, не просто добрата оценка, беше супер важно за нас. Ние не се страхувахме от нея, но я уважавахме. И някак си не искахме да я разстройваме. Ние просто я обичахме. Тя е прекрасна и дори се стараехме повече за нея. По този начин математиката беше с мен и в гимназията след това, и в университета. Просто тя формира представата ми не само за предмета, но и за един човек, който е уважаван. И така, какви качества трябва да има един човек, за да бъде уважаван? Първото е увереност. Когато сте уверени в себе си, това, което правите, това да се изразява и в начина, по който се държите. Как позиционирате тялото си, пространството, езика на тялото, за който имам цяла поредица от видеа, може да разгледате профила ми и един безплатен наръчник с жестове увереност по-долу. Когато сте спокойни, говорите с равен, спокоен, неписклив глас, поддържате зрителен контакт и като цяло способността да слушате, да водите диалог с някого е свързана с увереността от много различни ъгли. Виждаме човек и разбираме, че той е уверен в себе си, той вярва в себе си, вярва в това, което прави и с него ще ни бъде спокойно. Съответно, може да бъде и нещо, което той е преживял. То да буди увереност в нас, не самата личност. Някакви факти от живота му, които са го довели до това положение и дъхва уважение. И сега ви предлагам да проверите сами колко сте уверени, като свалите моя безплатен наръчник по-долу и видите кои жестове на увереност използвате. Втората отличителна черта на човек, който буди уважение, не е страх, а доброта. Добротата е благодетел, който мисля, че ще се съгласите с мен, не се среща много често и ви призовавам да правите разлика между добър човек и добродушко. Добрия не се нуждае от обратна връзка, той го прави просто защото вярва, че има нещо, което е правилно. Той има свои собствени вярвания, има свои собствени принципи и ценности, вярва, че така трябва да бъде. Докато добродушкото е този, който е нахранил кучето и сега видяха ли всички, че аз нахраних кучето? Значи аз съм страхотен. Той има нужда от това външно потвърждение и одобрение постоянно. Така че бъдете внимателни и разграничавайте добрите от добродушковците.
Следващата черта е твърдостта. Как аз го разбирам? Когато човек е уверен в себе си, в своя път, това, което прави. И тук не става въпрос за безпогрешност, не става дума за това, че съм най-добрия и винаги съм права. Не, но аз вярвам в това, което правя и каквото и да става, няма да се отметна. Това е непоколебимост. Аз следвам твърдо своите принципи, не повишавам тон, върша работата си перфектно, споделям ценностите си с хората около мен и се обграждам с такива хора. Но твърдостта е нещо много интересно. Можеш да бъдеш твърд, но гъвкав. В зависимост от ситуацията, аз мога да стигна от нулата до -1 или +1. Например, в моя случай аз правя онлайн обучение и моята ценност е създаването на висококачествен продукт. Но това може да бъде различен курс, може да бъде 5-седмичен, едноседмичен, двуседмичен, няма значение, но в рамките на този продукт ключовата стойност е да се даде добър измерим резултат и да се увеличи индекса на удовлетвореност на учениците. Това съм твърда. Изпомнете си хората, които уважавате. Те 100% имат тази твърдост. Способността да казвате не. Това също е свързано с твърдостта. Когато знаете точно колко можете, колко сте добри, какво не ви харесва, какво не можете и го излъчвате навън. Например, ако ви помоля да останете извънредно, за да свършите някаква работа, която не е ваша, и това се повтаря периодично, много е важно да не се огъвате. Добре, за мен не е трудно. Или да свърша някаква работа безплатно, защото някой е познат на приятел ме е помолил. Това за тебе е само 2 минути, нищо не е за тебе. Не. Аз не работя така, не ми харесва, няма да правя това. Това е вашата твърдост. Както и да можете да кажете и да, но е по-лесно да се съгласите, отколкото да кажете не на някого. Ще кажа не и ще ме помислят за арогантен. Човек, който е уважаван и вдъхва респект, не мисли така. Той има своя собствена ценностна система. Не ми харесва, когато ми викат. Ако викаш, нашия разговор приключва. С мен така не може. Не ме устройва. Точно както казваш, не ям майонеза или не ям пържено в 12 вечерта, така и тук. Не приемам, когато някой се държи така с мен. Ти си прекрасен човек, но този стил на общуване не ми отива. Да приключим разговора. Тази твърдост предизвиква уважение. Например, имате конфликт с партньора си. Няма значение дали е по любовна или по работна линия. Има 2 стратегии на поведение. Човек, който излъчва респект и уважение към себе си, няма да се втурне с пушката на рамо и да стреля. Той ще каже: разбрахте. Фраза, която знам, че вбесява много хора, ясно ми съжалявам, но все пак, разбрахте. Трябва ми време да помисля за всичко, което говорихме и да отговоря. Предлагам да се върнем към този разговор малко по-късно. Той не прави прибързани и номислени стъпки, докато избухливия агресивен човек: ти, всичко това е заради теб, ако знаех, никога нямаше да... И така тази спирала на конфликта се стига до развалени отношения или някоя лоша история. Така че всеки път вие избирате как ще се държите. Предлагам ви да гледате на тази концепция за уважението като на един навик. Ако досега сте правили много компромиси, отстъпчиви сте по природа, добрички, прекалено добри даже, ще ви е трудно отутре да си кажете: отутре всичко е различно, днеска съм друг човек. Просто всеки път, когато попаднете в подобна ситуация, малко по малко започнете да се държите като човек, който уважава себе си преди всичко и казва да на себе си, не на другия, и иска да бъде уважаван в замяна. Например, трябва да помисля, не мога сега да отговоря. Така не сте казали не. Казахте, че трябва да обмислите всичко добре и в по-спокойна обстановка. Отивате да помислите над всичко, което досега сте изговорили. И всеки път, когато предприемете тази малка стъпка, вие печелите увереност. А ние помним, че увереността е една от характеристиките на човек, който предизвиква уважение. И това уважение се ражда във вас и съответно вие го предавате, излъчвате към другите. Ситуация, в която трябва да защитаваме личните граници, винаги можем да изразим това, което чувстваме, това, което мислим. На мен това не ми харесва, на мен това не ми приляга, за мен това не е правилно или на твое място не бих правила това. От моя гледна точка това не е окей. Трябва ми време да помисля, не мисля, че сега е момента да коментираме този въпрос. Тоест, ако имате съмнения и не знаете как да реагирате, дайте си време. А това време трябва да го организирате някак. И ако те очакват отговори от вас сега, веднага, това е голям сигнал, че не трябва да отговаряте веднага. Знаете ли ги тези измамниците с телефонните измами? Как за не ти казват: точно сега ни трябват парите, бързо ги изпратете, реши сега, много е важно. Не, няма да реша сега. Така че човека, който може да си създаде това пространство, да си даде това време да помисли, ще предизвика уважение към
себе си. Разбира се, такъв човек е неудобен и ще чуеш доста интересни неща за себе си, но като цяло това буди уважение, когато вие не се огъвате. Преди време ми се случи да имам доста предложения да водя обучение. Ми харесва дейността ми, отделно, че отдава ми се да обучавам, приех абсолютно всичко, но имаше един месец, в който тялото ми просто вече отказваше от умора и осъзнах, че трябва да направя нещо. Обаче се оказа сложно и страшно за мене, защото друг няма да ми предложи нещо по-добро. Ще предложи, ще се обиди, ако иска да се обижда. Но включих логиката и стигнах до един извод, че като лектор и обучаваш трябва да давам енергия. Но за да дам тази енергия самата, трябва да имам енергия. Тоест, като се претоваря и гледам на вертолет, както казва мъжа ми пада качеството на работа. Но това няма нищо общо с моите ценности. Добре, и какво правим? И така започнах да отказвам. В началото изобщо не беше лесно. Сега казвам обаче, че имам определен брой обучения на месец и повече от това число просто не поемам. Съжалявам, следващия път с голяма радост. Нека да си разменим контактите, за да се подготвим за това малко по-отрано следващия път. Това значи обаче, че аз не казвам не и точка, а казвам, че наистина ще се радвам следващия път да работим заедно и така нататък и така нататък. Просто има една вътрешна борба, когато сте експерт и сте само един, без значение дали сте счетоводител, при когото всички често ходят и казват: виж, това моля те, и за тебе не е трудно. Не е трудно, но ти си единствения, който не може да се клонира, така че те трябва да се съобразяват с теб. Всеки си има свой собствен лимит и това също е качество, според мен, което предизвиква уважение. Да имаш уважение към себе си преди всичко. Когато разбирам, че моят лимит е толкова срещи, моят лимит е толкова часове и консултации. Ако сте гледали това видео, то съм сигурна, че вече сте поне на 1%, а в действителност дори и повече, по-уверени в себе си и сте си припомнили кои са причините сами да уважавате себе си. Споделете ми ги в коментарите, ще се радвам да прочета. Също се абонирайте за моя канал, всички видеоклипове, които създаваме са за вас, за да станете уверени в себе си, да се научите как да изразявате себе си, да се заявявате, да говорите и да преговаряте. С вас беше Мария Ранчинска. До нови срещи!